Пролетта на 1981 година. По нареждане на най-високо ниво в комунистическа България, в пълна секретност започва операция, която няма официално обяснение. Група от избрани учени, придружавани от военни, пристигат в мистичната местност Градище в Странджа. Официалната версия е проучване на древни тракийски светилища. Но истинската причина се крие в една секретна карта, донесена лично на Людмила Живкова от чужбина. Карта, която показва мястото, където е погребана египетската богиня Котка. Беастет. Пророчицата Ванга изрично предупреждава екипа: не копайте там. Мястото е прокълнато и пази тайна, която човечеството не трябва да научава. Но учените не слушат. Те намират входа на изоставена минна галерия в скалите и започват да копаят. Колкото понавътре навлизат в земните недра, толкова понапрегната става атмосферата. Апаратурата им започва да блокира, а част от хората получават ужасяващи халюцинации. Те усещат, че някой, или нещо, ги наблюдава от тъмнината. И тогава, в една майска нощ, стената на пещерата се срутва, и пред очите им се разкрива тайна подземна зала. На дъното й, облян в неестествена светлина, лежи масивен саркофаг от черен гранит. На капака му няма египетски иероглифи, а нещо много по-плашещо. Какво беше изсечено върху черния гранит и защо откритието накара армията спешно да запечата тунела с бетон? Разказвам във втората част, последвай профила, за да не я изпуснеш.